Пашадара се смята за едно от най-красивите места по Черноморието заради дивата природа, чистите плажове и липсата на урбанизация. Това е перфектното място. Тихи самотен плаж, любима дестинация за търсещи на подправена плажна емоция. Ивицата е широка, с дължина над 4 км. Цялата местност Лиман е защитена, което е гаранция за чиста вода към жаща от живот. Над южната част на плажа е лиманът обрасъл с тръстика и блатна растителност. Гористата местност зад плажа предлага отморяващ хлад и чудесно място да прекараш горещата част от деня. Пясъкът привлича много желаещи да съберат спомени за вкъщи, раковини, камъчета и други морски сувенири. Откритите води са предпочитани и за разходка с любителски плавателни съдове. Наоколо няма ресторанти и кафенета, така че е необходимо да се погрижите за хапване и достатъчно напитки.